Защо е нужно според мен турбозолната мазилка да бъде прешлайфана преди последваща обработка, т.е. блондиране, в нашия случай шпакловка с глас лазерен вуал. Така, кратко и ясно, опиващата способност. Ето тук може да се види леко прешлайфано, тук даже без да светкам жирафчето се вижда колко е по-лъскаво. Сега ще светна жирафчето да се види. Ето го е тук така. Взето, кратко и ясно. Отваряш порите, по-добра покриваща способност. Не отваряш порите, гладко, прециклено, стои като Wiener Zink 20 и така нататък. Затова, според мен, преди всяка следваща обработка на турбозолна мазилка, трябва да бъде прешлайфана. Това е.